Здравейте хора! Аз съм Тонис или The Gamers BG и се извинявам, че не съм снимал от много време. Започвам глупав клипа си, но забавлявайте се ако искате и се насладете. Така, днес, както виждате от името на клипа, ще тествам игрите в Google. Ще напиша по 3 начина игри. Първо на български, после пак на български, но с латински букви. Тоест, да, сещате се, и после на английски Games. Нека пробваме български игри. Игри онлайн. Май някой е влизал, ма не съм аз. Странни игри. Стрела. Ами, и аз не знам какво да избера. Затова ще пробвам нещо, което ми се падне. Какво е това? Гънмайер. Ако тази игра ви хареса, ще има отдолу в описанието на клипа. И можете и вие да я играете, ако искате. Окей. Окей. Мисля, че това е добре. Сега да видим. Хед. Каква шапка да му сложим на този? Ще го направим гангстера. Какво е това? Минигън маниак. Екстра амо, екстра нейтс, много минигън ми харесва. Нейм. Ще го кръстя. Може би това ще съм аз, Тонис. Какво? Защо? О, то на български все още е. Тонис! Тонис! Ето ме е Тонис тук. Плеер 2, Color. Искам се малко по-светъл. Този, шапката му, да може да е някакъв рокер, срещу който аз ще се изправя. Нещо рокерско. Не знам дали това е добре, но ми изглежда интересно. Яко. Екстра амо. Ну да. Той ще се казва... Джоджо! Джоджо! Опа! Моя грешка. Той ще е червен. Selected tab. Да видим. Мисля, че така е добре да започваме. Ето го Тонис! О, ма аз трябва да управляваме двамата ли? Гадост. Оу! Оу, добре, значи само Тонис ще остане. Има минигън. О, как да стрелям с него? О, ако имате някакви идеи как да стрелям само, нека се е само Джоджо. Кажи минигън. О, ако имате и някаква идея как да стрелям, пишете в коментарите, ако реша отново да играя тази игра. Добре, как да... Какво да правя, не мога да разбера. Дай минигън. Не. Как да стрелям с тези неща? Какво трябва да правя? Да гърмя по Тонис ли? А Тонис как умря? Ами той ще умре. Фъл ауто. Не знам това какво е, обаче. Добре, какво по дяволите? Как трябва да играя тази игра? Добре, ако ви се струва интересна, защото на мен не ми привлеча. Дабъл тим. А той как стреля? Какво по... Как стреля? Как се стреля тук? Оу! Окей, Аха! И сега какво трябва да гърмя Тонис? Оу! Аз не знаех, че мога това.
Вау. Сега ще играем и с двамата, така наче. Наведнъж с двама е трудно, но... О, мага! Тони умря. Ето в черепче. Ако ви е харесала играта, описанието е отдолу. А сега, време да напишем игри по другият начин. На английски. И-Г-Р-И. И-Г-Р-И. Жените са лидери просто. Онлайн игри. Това бяхме там. Не знам дали има смисъл тогава. Аби да пробваме тези игри. Окей. Аркадни игри. Не! Мани се. Какво по... Какво? О, леле. Окей, ще спестя тези игри. Нещо не е наред. Да видим Games. Games Download, Games. Ако този сайт ви е интересен, долу в описанието ще има адресът на този сайт. Спокойно. Само трябва да кликнете на бутона. Или просто да го напишете. Каквото искате. А сега... интересни игри. Като гледам без тази. Да поиграем на Sliderio. Обичам тази игра. Хайде сега да видим. Хаштаг EOGames. Хаштаг FreeGames. Хаштаг Multiplayer. Хаштаг Skill. Хаштаг Top 100. Хайде. Така, да започваме. Аз съм щастливото личице. Никнейма ми, както всички предполагате, е Тонис. И да играем. Аз съм тази малка змия и ми забива странно защо. Не мога да предполагам, че ще ми забива. Но... Вау. Но нещо... не е наред с играта ми. Като гледам, не съм играл по-забиваща. Охо! Яко. Трябва ми някой или нещо. Трябва да стана по-голям първо. И ще изям нещо. Те са много големи и много... Защо? Тази игра не мога да я играя в този сайт, както изглежда. Много ми забива. Да видим. Mad Day 2. Mad Day 2. Сега ще избора. Хаштаг Action. Хаштаг I'm a shoot. Хаштаг Apps. Хаштаг Boy Games. Не. Да започваме. Не знам какво ще правим в тази игра, но... Смолко. Играй като дете. 12 август. Вторник. Хайде. Какво? Most amazing day. Happy birthday for nothing. Jump or... Okay. Чакай, не, върни го. Не видях защо гледах другаде. Хайде. Започна. Това ли стреля?
дабл джумпа. Това е моят дабл джумп. Как да го гръмна? Окей, дръж това. Гадно извънземно. Оу! А това какво трябва да е? Нави, на. Разбих му кораба. Хайде! Не оцели, глупчо. Ха! Като умра ще се бия в тази игра. Какви са тия... Това беше епично, бро. Давай. Давай. Охо. Скок. По-голям скок. Олеле. Аз май гръмнах. Оле. Хора. Ако сте харесали днешните игри и искате да видите нещо друго, долу в описанието има игрите. Надявам се да са ви харесали и до следващия път. Чао!